Пускливостта му около 15 кубика на час осигурява филтрация до 20 микрона. Откакто е монтирано, уредът работи безупречно и подобри значително качеството на водата в предприятието. Това е изхвърлящия извод, който се отвежда в канализацията и през него напуска вода с високо калциево съдържание от сондаж. Тук може да се види до каква степен е замърсена водата. Преди това се използваше технология с други автоматични филтри, които не бяха удачни и изискваха ръчно почистване. Вече 4 седмици оставянето от Chemtech филтър извършва дейността си и предназначението си без никакви проблеми.